Ботев Враца посреща тима на Локомотив София в дерби срещата от 16-я кръг на първенството във втора професионална футболна лига. Двобоят е утре от 13 часа на стадион Христо Ботев. Ръководството на врачани вече пусна в продажба билетите. Всеки, който желая да подкрепи отбора, може да си закупи билет още днес на стадиона. С ръководството взехме решение приходите от матча срещу Локомотив София да бъдат изцяло инвестирани в подкрепителни лагери и участие на турнири на детските формации на Ботев Враца през зимата. Тъй като тази година имаме желание повече отбори да се подготвят качествено, за това ние ще помогнем на родителите с част от таксите, които трябва да се плащат за съответните турнири, като тези всички приходи ще бъдат инвестирани, разбира се, ще имаме други пари, няма само това парите. Но призовавам повече фенове да дойдат на стадион, първо да подкрепят Ботев Враца в този много важен матч и второ да подкрепят по този начин и школата, да има още по-добри резултати по спорта. Цената на билетите е 3 лева, както във всеки друг матч. Се надявам да има над 1000 човека. Един от най-добрите български съдии Ивайло Стоянов получи наряд за дербито между Ботев и Локомотив София. На главния съдия от Петрич ще му асистират Мирослав Иванов и Велислав Миленков. За четвърти арбитър е определен Румен Христов от Плевен, а съдийски наблюдател ще е Николай Нанев.